И здравейте хора, аз съм Ивана в БГ, а вие сте с епизод 5 на мисия Наш дом. Сега се намираме в къщата, за да ви покажа какво се случва всъщност. А именно започнахме работа по окачените тавани, които мъжа ми сега ще ви покаже. Даже всъщност много бързо стана. В момента сме в кухнята и виждате, че картона е сложен. Също така са пуснати и кабелите за луничките. Тук решихме да сме само на лунички, а в другите стаи ще имаме и полилеи. Започнаха работа и по водопровода, който обаче се оказа доста костелив орех, защото първо, че се спука тръбата към водомера и се наводни всичко в шахтата. Второ, че не може да се пробие дупка към къщата, тъй като бетона, който са наливали, когато са правили къщата в основите. Да, е страшно много и е много здрав и е голямо количество, просто не може да се пробие. Майстора днес си е щупил машината и заради това всъщност малко се забавят нещата, но елате, ако искате да видите и какво става с водопровода. Всичко всъщност се случва точно както беше с парното. Първо се правят дупките, където ще минават тръбите, след това се пускат тръбите, но понеже няма да правим картон навсякъде, е малко по-тегаво за работа, защото с картона тръбите се прибират и няма нужда да се дупчат стените, а при нас стените ще се дупчат. Може да покажеш, Мил, всъщност надупчили яко стените, което не е много готино, но пък това е варианта за без картон, освен една стена, която ще се скрие, ето там мъжа ми я показва. Стената, където е отходния канал, ще се наложи да е всъщност с картон само тя. Ние като цяло не искаме да слагаме никъде картон. Да видим дали ще успеем да накараме майсторите да работим без картон, защото те предпочитат картона, защото с него се работи по-лесно. Ето е и тук другата тръба, която ще е за моноблока. Както виждате, плочата е дебела, има арматура и всякакви неща. За сега малко сме ударили, както се казва, на камък, не ами на бетон, но се надявам утре нещата да потръгнат и да направим водопровода. Сега ще ви заведа, къде ще ви заведа? В хола да видим отново окачените тавани в движение, преди да са ги завършили, тъй като това е интересно да видите как се случват нещата. Чакай! Тук има окачен таван. Има, да. Ама много бързо работят тия майстори. Да, Дано са добри майстори. Да. Защото толкова бърза работа аз не съм виждала. Вау! И дано не е криво, защото тук малко по-високо ми се вижда. По-високо е в хола и ще ти обясня после защо. Така ли? Добре, защото там ми се вижда по-високо, отколкото тук. Стените са криви, къщата е под наклон. То с картона се изправя. Изправят с лазер, изправят таваните, започва да изглежда всъщност остатъка крив. Да, ясно. Това се случва в момента. Кажи сега тук какво се случва. Виждам, че там е много малко разстоянието. Да, разстоянието е доста стабилно тук в този край, но за съжаление в онзи край е 2 сантиметра. Е 2 сантиметра и тук за съжаление няма да може да се постави вата изолационна, само самият гипсокартон и таван. Тавана ще бъде идеално прав, след като се направи. А защо се прави? Защото, дами и господа, ето тук горе, при самия прозорец няма да остане място да бъде демонтирана старата дограма. И когато започне някой да кърти дограмата, ще съсипе фактически окаченият таван. Затова се прави по този начин, малко по-нависоко. Да. По принцип, тук таваните са ни високи. На първия етаж са ни най-високи таваните. След това на сутерена и на втория етаж не са толкова високи. Тук, щом имаме проблем, не знам какво ще е горе, но ще разберем какво ще се случи. Надявам се майсторите всичко да съобразят. Аз знам, че обикновено минимума е 10 см, за да има място за вата, когато се правят окачени тавани, но те са взели това решение. Най-вероятно, защото е най-доброто възможно. И така нямаме формички, както видяхте в кухнята и в коридора прави таваните, а в хола тук и оттатък, където ще ни е спалнята, преди да се нанесем горе, временно спалнята, ще има рамка. Окаченият таван ще има куфари, които по края
Между другото, не знам как ще станат тук. Те пак ще дойдат по-ниско. Те ще дойдат по-ниско, но долу си го представи на ето тази синя линия при прозорец. Втората синя линия, виждаш ли? Ага. За да може да се отвори прозореца, да не си пречи с куфа. Ето, отваряме прозореца и показваме колко разстояние има. Да. Има разстояние. И куфара ще е 25 см. Като се шпаклова с него или се боядисва там, каквото се работи, е най-лесно, защото той е 28 см. Тоест малко по-малък ще е куфара от това, като дебелина. И като се направи по-тънък, така фактически тавана ще изглежда оптически по-голям и самия квадрат, който ще остане за полилея, защото тук ще имаме полилей в средата, ще изглежда по-масивно. В движение изкачат доста изненади, нормално за всеки един ремонт, както ви казах, наводни се шахтата, не могат да пробият плочата, която е за да влезе на долния етаж водопровода. Също така са пробили и стената в коридора. Изникват проблеми, които надявам се да можем да оправим след това. Напълно е нормално нещата да не вървят изключително гладко. Важното е, че се движим всъщност доста бързо. Не очаквах майсторите с окачените тавани да се справят толкова бързо. Изненадаха ме. Вчера започнаха работа. Днес вече имаме готови неща с изолация, включително с кабели, с водопровода, разбира се, е по-тегаво, така че не очаквам и нищо повече там. Така, пускам тази част, защото Павел искаше да кажа също така, че сме забравили тази стая да я покажем. Това ще ни е спалнята и може би, за съжаление, понеже има най-малко реално ангажименти, водопроводи и такива неща, при нея най-малко внимание и се обръща, но сега бързахме да свалиме в най-горната част, както виждате няма никъде трапеци, за да може случайно, ако са прекалено бързи майсторите, да могат да направят таваните. Да. И така минаха вече няколко дни. Мога да ви покажа по-завършения вариант на окачените тавани и на водопровода. И така, както виждате, картоните са в завършен вид, или поне това, за което се спазарихме с майсторите. Това е прехода, който решихме да го оставим в такава форма с ъгли, а не заоблен, защото иначе щеше да се изяде от пространството и всъщност да стане по-малък. Въпреки че, както може да видите, той е сравнително голям, тук щеше да се изяде пространство и ще да изглежда по-мъничко. И затова решихме да го оставим така право. Някога след време може да опитаме и да го заоблим. Сега елате да видите в хола какво става. Тавана вече е готов до спакловане, само трябва да се боядиса, когато остане време. Така, формата е квадратна, както виждате. Първоначалната идея беше рамката да върви по ръба на стаята, като се едно очертава цялата стая, като рамка на картина. Само че, защото тавана се пада много ниско и няма да може да се отваря прозореца, се наложи и рамката да се събере и да стане по-скоро като форма. И в средата ще има полилеи, които вече сме купили. Като цяло не искахме да направим нещо прекалено странно на таван. Именно и поради тази причина в кухнята е прав таван. Искам просто да имам добра светлина в кухнята с много лунички. А пък тук вече може да си позволиме, нали, леко разчупено в холната част. И дори да не е чак толкова добре осветено, не е проблем, но за кухнята ми трябва много светлина и на това държа и се стремя. Заради това оставихме и прозореца, който е от другата страна, може да го покажеш, който ще бъде намивката. Той си дойде така с къщата. Някои хора биха го махнали, аз реших да го оставя, защото знам какво е да си на тъмница в кухнята и да си на лампа, дори през деня, ужасно е. А сега елате да видите и другата стая и тя е готова. И така, добре дошли в спалнята или временната спалня. Тук реално, когато направим втория етаж, ще бъде хол. И именно поради тази причина тавана е направен като за хол. Въпреки че не знам дали за спалня бих направила същото, то не е нещо, кой знае колко разчупено. Тук е правоъгълник, а не е квадрат формата. Сега виждам. Отново идеята беше да върви по ъглите, но тъй като разстоянията над прозореца не ни позволяват това, отново го направихме така с форма. В средата ще има полилей, а тук са лунички. Те са черни. Всъщност това беше едно от най-ексцентричните решения, за които до последно аз не бях сигурна. Мъжа ми така ме натисна, да се каже, да се съглася
за черни лунички. Очаквайте да видите, когато завърши ремонта, дали ще изглежда добре с останалите неща в обстановката. А сега искам да се обърнем, за да видим още какво скриха с картон майсторите. Това тук сигурно си го спомняте с пробития комин. За това ви говорих предния път. А пък това, тук са тръбите за парното, които са главните захранващи. Те са огромни и няма как да се вкопаят. Те са 4, ето толкова дебели тръби, не знам фи колко е това, но нямаше как да се вкопаят и поради тази причина ги скрихме с картон. Не мисля, че ще е голям проблем. Пода ще има замазка най-вероятно, така че ще се покрият долу тръбите, които са. И ще се оправим. Тук няма нещо, кой знае колко фатално. Сега да видим водопровода, какво се случи. Там имаме голямо раздвижване. Добре дошли в нашата бъдеща баня, която в момента не прилича на нищо, но пък вече е опасана с тръби и водопровода напредва с пълна сила. Мога да ви покажа първото нещо, което ще види тръбите, които са основните тръби, които минават отдолу, тръгват. Долу е пробито де-факто в сутерена. Оттам мина главната захранваща тръба, която е отвън, която за нея ви говорих всъщност, че не може да бъде пробито, защото е много дебел бетона. Така, съжалявам за шума, обаче се наложи и да затворим прозореца, тъй като майсторите работят в момента долу и нямам никакво друго време, в което да дойда да запиша, тъй като малкият е болен вече втора седмица и просто няма как. Това ни е главният водопровод, който мина едвам, както ви казах, през плочата. Върви нагоре към втория етаж. Аз му викам вече третия етаж, защото долу ми е първия етаж с терена. Там си го ремонтираме след едно за живеене си. Всичко е точно. Тук имаме вече за душа. Къде ще ни е душа? Пусната топла вода. Там са ни спирателните кранове. Чакайте да ми се ударя. Там са спирателните кранове. Там ще бъде мивката. И до мивката може да видите, това ще е за пералнята. И така, след кратко прекъсване, ето ни, това всъщност са тръбите за смесителя, който идва от земята. Води се май нещо като ретросмесител, не съм сигурна, нещо такова бях прочела в интернет, но смесителя ще тръгва от земята, няма да е от стена или от нещо друго, а от земята, от пода ще излиза за свободно стояща вана. Ние вече сме ги купили и надяваме се да получим, тъй като ги взехме, може да се каже, на една сравнително ниска цена за този тип продукти, които се водят много скъпи. Така както и да е, ето може всичко да се направи, майсторите са го направили. После ще пускат и сифоните долу, нали, както казах, мръсната вода не е правена. Тук ще бъде моноблока, отдясно е за водата за казанчето, а отляво ще са оставени изводи за смесителя, който ще е за хигиенен душ, тъй като решихме навсякъде да имаме де-факто. И в сутерена си оставихме за хигиенен душ, и на горния етаж сме си оставили изводи за хигиенен душ. Сега не знам колко ще ползваме, но да има. Затова и именно тук е така общо взето, не окабелено, утръбено и е пълно с тръби. Като сложат за отходните канали, съвсем пълно ще стане. И тук има една голяма дупка, която е за моноблока. Както виждате, и тук са оставени топла студена вода и студена вода за съдомиялна. То няма нищо друго, това не е баня. Няма кой знае какво да се оставя. Така, добре дошли на втория етаж. Започваме от пералното, където може да видите всъщност, че е оставен извод за студената вода и има от предишните собственици отходен канал, който сега трябва да станат два изхода, за да може да сложим и сушилния след време. Тук вече са отново тръбите, които са малко вляво ми се струват. Не знам дали има някакво разминаване на това колко е голям долния и горния етаж и след това да вървят наляво. Не знам как ще се приберат зад моноблока, между другото. Гипсокартон. Да, прав си, но все пак тръбата върви на една страна. Така както и да е, те си знаят, те разбират. Тук са оставени отново за моноблок, за хигиенен душ, топла и студена са тези, и за мивката са забравили и ще трябва да оставят други. Добре, че Павел ги е видял, няма проблем, не е прекалено късно и е оставено нагоре. За таванското. Те са ти оставили? Да. Някой ден, ако решим да си правим горен етаж, сме оставили и за парно, и за топла и студена вода изводи.
Едва ли ще е скоро, но все пак и тук душа ще бъде. Между другото ми харесва как са го направили в центъра. Поне в тази баня няма много какво да решаваме кое къде да е, тъй като то няма място. И поради тази причина е твърде ясно кое къде ще бъде, няма какво творчество да влагам. Тук моноблок, тук мивка, тук душ и това е. Сега ще ви покажа какво става и на сутерена. Сега в момента там работят майстори, аз ще гледам да не ги притеснявам. Но всъщност налепиха вече плочките там и ремонта върви с пълна сила, като сега в момента трябва да решим какво ще правим с стените, за да може майстора да си организира графика и да започне работа и по стените. И другото нещо, за което се решихме, вратите да сменим в сутерена, тъй като няма как. Предложиха ми вариант да ги режем с някаква машина, тези старите врати отдолу. Да, защото след замазката и лепенето на плочките, те вратите няма как да се отворят. Единственият вариант е да бъдат отрязани. Мислихме го и в крайна сметка решихме да направим врати, ПВЦ врати, тъй като това е сутерен и винаги има шанс да бъде наводнен, затова не бих рискувала да сложа интериорни врати там. Сега нека слезем долу. Може да видите водопровода, какво се е случило. Тук отново е изкъртено всичко, общо взето всичко е изкъртено, както виждате. За съжаление, погром голям е, но пък поне когато се смени всичко, знаем, че ние сме го правили и че е както трябва. А къде влиза де-факто отвън? Тръбата е там отдолу. Ето това е най-главният кран. Де-факто това беше костеливия орех. Вижте колко е дълбоко навътре. Едвам се вижда много дълбоко навътре, много дебела стена. Тук продължава топло студена вода за тоалетната, което е в ето това малко помещение. Я покажи, и прозореца сменихме естествено. Да. Така, тук имаме за душа, тук ли е решено да бъде? Тук е, да. Това ще е като душ кабина, това помещение, защото реално тоалетната е от другата страна. Вратата и няма да гния, тя ще е дори да се намокри, не е проблем. Тук няма да влизаш до тоалетна, тук ще влизаш само да се изкъпеш или да си измиеш ръцете. Така, и наистина последно, това е нашата луксозна тоалетна на сутерена, която ще си има изводи за хигиенен душ и ще може да си ползваме и тук хигиенен душ. Това ще е общо взето. Мивка няма да слагаме, тя е много малка банята. И ще я реновираме някога, когато имаме възможност. Но като цяло ви показвам всички тези неща, за да видите колко много неща де-факто има да се правят по къщата и колко много работят по водопровода. И всъщност и отвънка има външна мивка и тя трябва да се пусне и сметнете това в момента, по което работят е като малък блок, защото реално работят по 3 етажа и на 3-те етажа има изводи за баня, и на 3-те етажа има изводи за пералня, а на 3-те етажа ще има изводи за кухня. Така че работата е много. Плочките вече са, както виждате, готови, вратите са готови, нали, на голямата си част. Изкъртени са вратите, старите каси, да. И там е пуснат водопровода, може да покажеш. Като те навътре трябва да минат, все пак да оставят тръби. Да не забравят, миличко, да ги подсетиш, защото всъщност тук в кухненския бокс по-скоро време ще го ползваме, да кажем до края на годината. Най-вероятно ще направим кухненски бокс и тук, защото ще се ползва. Това е плочките и ще се започва вече стените да се работи по тях, след като се уточним какво точно искаме. И така, това беше от видеото. Надявам се да ви е било интересно. Приключенията по ремонта продължават. Гледайте и следващите видеа, за да успеете да видите всъщност как ще се справим с тази огромна къща и с ремонта. И също така се абонирайте, ако не сте го направили. Оставете някой коментар отдолу, ако имате съвети за това как да направим. Най-вече в момента моите дързания са с хидроизолацията на стените на сутерена. Ако имате някакъв опит, споделете и ще се видим следващия път. Чао!